Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 трансформиращи състезания, където ще играем най-дългото трансформиращо състезание до този момент, което е близо 50 км. Така че настанете се удобно, защото това видео ще бъде дълго. А вие, ако искате още такива състезания, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. А сега ви пожелавам приятно гледане. Първо състезание, правим ли първа победа? Ей, някой се прецака елитна. Така е като вземате руинари. Дай. Ох, как лъзга. Не съм загрял. Дано е безконтактно, че... С тия коли много ще се продъним. Обичаш го гудки. Добре. Оле, контактно е! Мале, влязох в това, добре. Стой вътре, леле, това се прекина. Оле, не, майко! Не ме шибайте, не ме шибайте, не ме шибайте! Добре. Малко ме препляскаха. Тук има сблъсъци. Успях да ги преодолея. Смяна. Красота! Добре, сега ще наваксаме. Този е с сервер. И лагва. Не бе, защо? Защо дрифтиш? Тай вътрешно. А така. Втори съм. Първият дърпа, не знам с какво е. Ай, той е с бърза кола. Той е с много бърза кола. Смяна. Ей, той е с... пак е с супер кола. И моята не е зле. Ама неговата е по-добра. Неговата е по-добра. Полицейски SK1. Опале, обаче го настигам. Мале, той е... Завоя, едвам го хванах. Първа обиколка. Три обиколки съм. Тука сега ще се настигаме и ще се блъскаме. Мале, много дълго време ще съм с тази кола. Аз имам минус с обръщанията, защото съм с мускул кола. И повече върти гуми. Нищо, напъваме до последно. Да се надяваме, че сега ще получи нещо по-лошо. Да видим. Ууу, добре, имам късмет. Обаче като гледам, и той има късмет. Леле, той е с Ардент. И той има късмет. Не съм само аз. В момента. Мале. Този гаден бордюр. Оп, тук е изтървал завоя обаче. Тук е изтървал завоя. Револтър. Ремус. И двамата получаваме колички. Ох, тая какъв звук вади, мамо. Явно е пипана. Кефиме. Вземи чекпоинта. А така, браво. Дай му ся. Трябва да рискувам, ако искам да го победя. Защото една лоша кола и... Постана, бе. Той е с танк. Майко, настигаме го. Той май се ударил. Май се ударил с Пенумбра FFM. Дишам му във врата през цялото време. Ох, братле, не! Не! Саботьор мръсен! Ще ядеш репорт.
Ат, ако заради това нещо не спечеля... Аз му помогнах, като го побутнах отзад. Не исках да има, той стана контакт. Давай, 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 давай. Няма да се предавам. И то е с нещо не толкова бързо. Аре, Ванче. Не е толкова бързо, обаче е по-добре от мен. Поне да беше от по-бързите ванчета. А преди си направих перфектна обиколка. Фелън. Той ако не е с нещо адски бавно, това няма да ми помогне. Нека видим. Очаквам апдейта горе в ляво. Това какво беше, бе? Не му... А, това е една от най-добрите офроуд коли. Бързо е. Това ме настигна между другото. Дето ме блъсна. Мисля, че е той. Имаше смяна. О, той е получил нещо бавно. А не, XLS не е бавно. Е, ударил се. Е, това е сега момента. Не ми даде чекпоинта, къде бе? Как така не ми го даде? Брат, минах през него. Как не ми го даде? Това е скам. Това е тотален скам. Няма да коментирам. Не! Стига бе! Втори. 20 км състезание. Къде е монстра? Може да го е яд, че не е тука. Пате. Е, това е. Това ще се постарява да го спечеля. Започваме с триколка. Мистер Бин. Притесняваме овен пич, който кара. Така. Айде. Перфектно. Дано е нормален трансформ обаче. Хайде, патенца. Време е за болка. Газ. Ей, аз колко назад почвам. Къде да внимавам с чекпоинтите само. О. Мале, те са го направили да се обръща май. Преди не беше така. Пак няма слипстрим между другото. Мале, мале, мале. Е, тука с тия трол колички много гадно се кара. Такова нещо исках. Аре, един се прекина. Какво ще получим сега? Е, трябваше цялото да е с трол колички. Трябваше цялото да е с трол колички. Пипали са колите. Пипали са колите по отвратителен начин. Тракшън е... никакъв. Няма го просто. Още повече не дозавиват. Гледайте сега. Гледайте тия хора къде отидоха. Мале, мале, съсипали са ги. Много трудно се кара. Добре, че не паднах. Това състезание трябва да го направя перфектно. Искам трол коли. Добре, има трол коли. Давай, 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 давай. 20 км трябва да го печеля. Или поне да съм в топ 3. Дай, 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 аре бе, 4 по 4 си дърпай. Оле, оле, оле. Тука какви завой има с тия чудеса? Какво направихме, парая? Това е бързо, трябва да бъда внимателен с него. Добре, това пич се подхлъзна.
Оле, 40 и някой... Ме мина тука, си изкараха къла. Айде с малките улички. Първия се завъртя. Добре. Има надежда да го печелим. Само трябва да караме перфектно. И да не бъркам чекпоинтите. Стискам зъби и го правям. Джестър. Те си взимат слипстрим обаче. Макар и минимален, помага. Нищо, ние пък затова караме. Не караме по-добре. Ей, съвсем лекичко се чукнах. Още една смяна. Кво е тука? Ганг Бурито. Добре, с това поне имам опит. Ой, къде отиде бе? Шебек, зави! Тука сега много хора ще изгорят с тия коли. Защото се карат много трудно. Четвъртия и петия са зад мен. То се заби. Не, не се заби. Да му се не види. Тригер, улесниха ни. Не знам къде са ми чекпоинтите. Оле, това видяхте ли как лекичко го хлъзнах? Тук се караме за второто място с този господин. Леко се обърна той. Първият е буквално пред мен. Ей, го тука. Зеленичкия. Аре, удари се, братан. Вярвам в твоите умения. И че ти способен да се удариш. Маре, щях аз да се забия челно в това стратум. Аз мантинела, къде излезе? Това не ми хареса, карма. Колата не зави просто. Сабре. Добре, ще разчитам на това, че мога да го карам. Добре, това се удари. Връщаме третото място. Поне второ, ако няма да е първо. Удари се, бе. Слип. Добре, дай, а така. Давай. Пълни. Също с полито слипа ще ми е добре. Или пък няма да ми е добре. Дай, на магистралата. Ще ми е. Аре, братан, давай. Подай го. Ай, сега ще ти го подам на теб. Дано изпаднеш на завоя. А така, пое го. Пое си в стрима. Ще се удари ли? Удари се, обаче оцеля. Смяна. Жугулярче. Ей, как си стреля? Откъде такава скорост, бе, пич? Тоя слипстрим може и да ме прецака по някое време, неговия. Още една смяна. Радиус. Става горе-долу. Има още много.
Има още много и не съм се предал. Няма ли някой стълб да те обърне? Слипче. Мале, с това нещо обаче и слипстрим малко ме е страх. Мотор. Ей ся. Ей ся, трябва да се рискува. Ау! Тука ми наби демидж, май. Светна в червено. Аре бе! Няма бе, няма бе! Какво е той бе? Директен респаун. Изобщо не видях чекпоинта. Можех да го настигна тука. Оп. Тия коли са гаднички. Минавам. Добре. Дай. Смяна. Блистичка. Ей, той предно предаване ся. Докосвам първата позиция. Той е слипстрим. Гледайте как сме се наредили тримцата. Ако завършим така, между другото ще е много яко и няма да ме яд, ако съм на второ или трето място. Кво е това? Тука не трябва да се удрям. Добре. Оп. Добре, че не ударих със задницата светофара. Игра на нервички. 79%. Добре, влизам в тях. Дай нещо яко. Пасе. Кой може да кара камиони най-добре? Аре ти, Раджия! Аре, Хасане! Няма да завършим! 100! Стой, ненормалник! Три чекпоинта до финиша. Няма къде да се удари. Еми, джиджи, втори съм. Фуф. Уау, това беше много напечено. Майко мила. Damn! What the fuck? Най-дългото състезание в историята!
Окей. Айде. Някой се спука гумите, много тъжно. Качвам си крак. Бате. Е, сега стана епично. Айде, момци, успех. Това ще бъде много тегаво. Ще дам най-доброто от себе си. Между другото, това нещо ме връща в ролплей дните, където се състезавахме за коли. Имаше някакви такива едночасови състезания. Оп, някой се телепортира. И една грешка беше много-много фатална. Тук трябва да съм перфектен. Пак друго, тук фото доди. Ама с тия пипани коли направо не знам. Не знам как ще съм перфектен. Толкова много хора зад врата ми. Сървър е фул, 64 човека. Докосваме се до първото място. 300 чекпоинта. Такова нещо не знам кога ще видя друг път. Затова давайте да се постараем и да го спечелим. Каква е следващата кола? Нека видим. Аргенто, аргентото беше ужас. Сега си я гуми е по-добре. Успях да го удържа. За малко щях да се блъсна там в онова дърво. Тук по-добре да не скачам. Поне не много. Не ми се лети. Не помня, имаше ли магистрала кокетка? Не, без да се въртиш така, ей. Се караме. Оле! Някакви NPC коли. Малко бях в моя полза. Това не е платено. Тук платени актьори се появяват. Не, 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 не. Всички тука нещо... Колите подадоха. Комет S2. Добре. Надявам само чекпоинти да не се изпускат. Че такива гадни неща от играта... Оп. Единия излетя и се респауна. На скокчетата по-бавничко ще карам. Към малко райграса да окусим. Влизаме в богатия квартал. Тук трябва да съм внимателен за завоите. Супер GT. Ох, за малко в стълбите на хората щях да вляза. Спирачката я няма. Един заминам. Дрифтове. Друг човек е първи този път, не е същия. Леле, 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 леле. По какъв път минах само? Спри, спри, спри! Ще се караме с тия коли. Ето Гонзо Пич, който преди ми взе първата позиция. Кара добре. Аз те казвам, че карам добре, но опитвам се. Е, да му се не види, бе! Това не го видях. Нищо. Ще наваксаме. Една грешка да бъдем. Но в роуда доста хора ще направим грешки. Там ще има респаунчета. Шести ли станах? Ааа, не ми харесва това. Какъв е той, дето тича, бе, ненормалник? Ще се препотя на това състезание, усещам го. Стана ми вече топличко.
А сме на 21%. Футон. Оп. Дай малко слип, а така. Тук на този път поне сме бързи. Има ли някой да се прецака? Не. Да не сме ние само. Опалянка. Дай! Дай! Ардженто, пак ли бе? Абе, я дайте някоя друга кола. И то между другото съм на тази позиция заради изпусна чекпоинт. Защото не го видях на къде. Не че съм се ударил някъде. Така че доволен съм от карането си до момента. А това с изпускането на чекпоинт на всеки може да се случи. Особено с моменташното управление на колите. Дето не спира, не завива. Защо не си ги държат като в онлайна, не знам. Смяна. Масакро. Ей, тука сега почват да хвърчат хората. Този е лесен офроуд обаче. Добре, една позиция напред. Две ще станат ли? Две ще станат, добре. Ах. Още една смяна. Леле! Не. Та смяна нещо не влезе както трябва. Тая смяна не влезе както трябва. Първия вече има доста сериозна преднина. Те са се отделили като групичка. И си взимат слипстрим и сега с тая дълга права. Ела тука, приятел, ела. 34%, оу. Има много време. Има много време. Мога да си преспия даже. Седма минута. Около 20 минути ще бъде състезанието. Потнах се. Пак офроуд излизаме май. Да. Давай нагоре. На това ще разчитаме. Не успях да изляза от града без грешка. От този пич ще взимам сега слипстрим. Предпочитам да не взимам от него, а той да се прекине някъде. Дема. Аз да не се прекинам. Оп, добре. Няма слипстрим вече. Самостоятелна душа съм. Седем е хубаво число. Обаче 2 и 3 ми харесват повече. Аре, деде. Няма ли кой да се излъже? Кво стана? Колата не иска да тръгне. Аз се излъгах. Еми замина. Най-якото състезание ма е за коша. Елцер. А, как не минал там бе шибана кола.
Не съм доволен. Не съм доволен от представянето си. Няма да ви лъжа. Перфектно шофиране направо. Нищо, аз не се отказвам. Караме до последно. Исках да съкратя оттам. Обаче лидерите се сменят, така че... Това е добре. Не съм изпаднал от топ 10 почти. С една позиция назад. Моя приятел, дето се завъртя, леко ме посмина. Добре, тука взимам предимство. Десети. Първите двама вече се махат от тука, умнис. Карай. Мале, електричката обаче. Много бързо набира и лошо спира. Айде, админчето. Ела тук да ми помогнеш, брат ми. Тръгваме по другият офроуд. Пича, изчезна. Пак масакро. Някъде няма ли да има трол количка, бе? Оле, сгазих койотче май. Тук на две гуми. Мале, първите къде са, бе? Тук хем искам да карам на пълна газ, хем не искам да става ето това като тоя. Нали, трябва да рискувам малко, ама... Когато хората карат надолу по принцип, храст! Храст! Още един храст. Дано в GTA 6 не са такива. Той направо ми фаща гумата и ме... От тук някой се е захвърлил. Оп. 54%. Минахме по-голямата част от състезанието. Мале. Поне да беше контакт, щеше да става цирк яко. Ей, тука сега щяка да се изтърбу... О, първият дръпна много жестоко. Е, добре де! Не знам какво става. Ако не завърша в топ 10... Десен бутон на клипа и в коша. Напротив, по-добре щеше да е с контакт. Сега, каква е тази кола тук? Sunrise. Как да убера оградата. Още офроуд има. Алармата се беше включила. Тука много хора май са умрели. Ох, тая бучеше кола.
Пернишкия гол в 1.9 TDI плюс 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 плюс. Синигърчета, чували ли сте? Дай ми чекпоинта де! Кво е това? Минах през него. Оле боже! Я преди наймат някои хора. Смяна няма ли Дима? Той е шафтар, тука гол не бива за нищо. Има и там горе. Неон. Аааа. Електричка пак. Аре някой да се хвърли. Дай! На пътя сме. Само че... Ле-ле! Къде са тия хора, бе? Той е май замина. Да. Той е замина. Севан, севан ти. Трябва ми една групичка само да хвана. Добре. Ела, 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 сенпай. Ела тука, моля ти се. Ела на тая права. Ай, избяга ми. Ей, тука ще те настигна обаче. Аре де! Ей, не пуска бе! Що тъй залитам? Защото залитам? Това наисти съм. Топ 10 искам. Не заслужавам първите места с това каране, затова топ 10 си искам. Разликата вече в позициите стана скандална. Не трябва да правя повече грешки до края. И най-вероятно ще... завърша с 2-3 позиции напред. Ох, тия храсти, не знам как не ме хванаха и не ме тръщнаха на земята. Проблема е, че тука са една групичка от 5-6 човека, която си взима слипстрим взаимно. Прецакайте се някъде, бе, хора. О-о-о! Добре, някой... Не, не изтърва чекпоинт. Как така не го изтърва, бе? Хем катастрофираха, хем пак. Парая. О, не, състезанието е към края си. Не! Трябва някой да си сипе някъде. Да не съм аз. Няма да говоря. Просто няма да говоря. Кара ми това е. Да си запазя 12-та позиция.
Ле, тук е само права. Първите двама обаче се настигнаха. Стига, бе! Това па вече минава всички граници, не иска да спре. Стабилно съм напрегнат, да. Предобрих просто. От това да се... направя да съм в топ. И от напрежението... замина работата. Нищо, имам надежда се още. За малко по-добра позиция. Е, изгазено е ленче. Ако не, ще съм на първо място с две единици. Мале, 20 минути каране. Отивам в банята след това състезание. Хайде, виждам ви. Сладури. Елате тук. Оп. Един. В класацията съм, мамо. Оле, какъв е това голям донейт, бе? Как е настроението? Благодаря за тия 20 кинта, братле. Ловче за тебе. Чат, гасна сърчицата в чата. Настроението е супер, само че съм малко напрегнат заради лошото ми каране. Предното състезание карах толкова добре и накрая се таковах. Ворстанд. Дойчланд. Ох. Дай. 98. Изчезни от тука. Изчезнете всички. Не. Мое. Осмото място. Добре. Много ловче за тебе, братле. Благодаря ти много за този голям апдейт. Донейт. Ох. Малко се пренавих за последното, но в предните се представих наистина добре. Не беше чак толкова трагично представянето ми на последното, но да, можеше много по-добре. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре.